Здравейте хора, стигнахме до епизод 3 на оцеляване и сега ще направим цветни стъкла за къщата си. Взимате два различни цвята, а за сега ще правя с злата и така и обикаляте и ви се получават цветни стъкла. Точно. Какъв късмет. И стъклата ми са точно един. Окей. Сега мисля да направя покрива, обаче няма много, както се вижда, дърво. Затова отива малко дърво да взема. Взем всичките си брадви, чай да взема и меча. А за всеки случай, ако ми дойде някакъв крипър. Чай да обера малко гъби. За гъбена супа. И сега обираме малко дърво. За да можем да продължим къщата си. Окей. Това е малко скучна част, така че ще прекъсна. Хора, мисля, че се стъмнява, а аз още не съм си направил легло. Мисля после да отида от другата страна. Трябва да потърся малко животни. Окей. Правя супи и така за всеки случай. Опа. Иха 2 стака и 18 станаха общо. Опа. Бум. Не знам защо направих толкова много стълби. Да, наистина си много... Опа, орешка. Нищо. Опа. Сега как се правеше ограда? Тъй ли беше? What? Почти сигурен съм, че беше така. Много странно. Окей. Стана нощ. Аз мисля вече да си правя покрив. Обаче сега си мисля да се направя броня. Обаче точно през нощта мисля, че не е много хубаво да ходя в мините дни. Така че не става. Няма да ходя сега. И мисля, че няма какво да правим. Хора, взех всички айтеми и мисля да направя разместване на къщата. Толкова е тая къща. Мисля да си направя още един чест. Да си имам двойни чести. Си направя втори етаж и мисля да не ми става много голяма къщата. И когато става много висока, не ми харесва толкова много. Така че сега мисля да направя тавана. Обаче от какъв материал?
Да го направя ли от стъкло? Първо мисля, че няма да ми стигне стъклото. Пък и не мисля, че стане омега яко. Ако беше с бариер блок, тогава. Ма, какво се прави? Мисля, че не може да се открие на гейм от 0. Ще направя таван от това. За дърво, де. Обаче, превърнах почти всичкото дърво в стълби. Супер. Саднах се. Нищо, който се прави тия стълби, аз съм измислил задача. Насяка. Зависи де. Супер. Отивам за дърва. Само да им дойде някой зомби. Кой губи повече демидж? То няма значение, обаче айде. Брадвата си е за друго. Само да им дойде някой крипър. Мразя ги само когато се промъкват зад тебе и после край с тебе. За колвата. Само един гръм и ако си близо до къщата и тя гърми. Супер. Това е много гадно. Ама какво се прави? Тъй си измисли Майнкрафт. Според мен е доста яка игра. И ще ми стигне за тавана. Аз не обичам и така да си слагам стълбите. Мразя когато и ти става. Готов. Готова ни е къщата. И са какво ще правим? И аз не знам за какво ще правим. Искам да си направя подземна стая под земята. Това ще е доста яко. Обаче точно са не е момента. Отивам в мината. Дано да оцелея. Мисля, че този епизод стана твърде дълъг. Не знам. Крипър. Фак. Мразя ги. Ужас. За какво ще правя? Вижте го само как се промъква в... Без трол ever. Аре, толкова гадно се саднах. Скелет. Аре бе. Как гадно се саднах. Що ти... Тя са такова да обърса, че бе. Долу гадно и троващо. Тил да заколя скелета. Кой му удари? Кома би? Скелетът. Не ме бивай. Нищо.
Така мога да посея по